защо сега не снимаш? Е, Обяснявай. какво да говоря? Дето не слиза, защото е горещо. А тук правиме за душевност на вечерта. Ох, бабачко. Аз си забравих бирата. Знам, аз чай да го видя и тетката какво прави. Какво правиш, бе? Снимам те. Знаеш, що съм станал толкова як? Що? Заради сряда и петък. А? Заради срядата и петък. Бирке. А? Бирке. А, Защо? лошо няма, бе. Мога да идем пак за малко последно да спати. Кога? Ма идвай, бе. Някой ти е казал да не идваш? Що? Мела, бе. Стига да не трябва да ти плащаме, бе. Не искам никога. Ще си тук да дойде последно. А вие кога пътувате? Преди да ми, в понеделник. Абе да печели да взема още бира. Обаче гледам, че нещо си върти на джакузи. Не провериш ли? Ще го видя, бе.